И така, хора, добре дошли в следващия епизод на Hearts of Iron, където мисля, че трябва вече да снимам... Окей. Моля те само, не ми кажи, че ще спре и тоя път. Шубе ме, защото пише, че нямам място. Така, почваме. Сега, от стария епизод, може би, ако тоя клип се качи, може би, ако се качи скапания клип, така, получихме Добруджа, играх 15 минути, защото фейлнах няколко пъти да снимам клипа, фейлнах и през това време получих Добруджа и Унгария си завзе тези земи там. Как се казва? Южна Словакия и... Рутения. Какво? Абонирайте се, пишете коментари. Владиславе искаше пета част. Ето ти е петата част. Колко пъти ми пишеш? Ще има ли пета? Да, ето ти е петата част. Стига да не спре видеото. Ще има ли пета част? Клип, не знам колко време да е дълъг. Може би около 15 минути. Може би, не знам. Така, значи, Хитлер, чайте, може би се чуват коли сигурно отвън. Аз съм отворил скапания прозорец, всичко се чува. Да се проветря, че топа не се диш. Топло навън. Пуснах, между другото, малко по-различна музика, защото ми писна. Може да си пуснем, какво да си пуснем. А, и това искам да си пуснем. То в клипа намалил съм максимално музиката, за да ме чувате. Все пак искам по-да има и някаква музика от играта. Пак ми лаги. Така. Какво да правим? Я да видим пехотната дивизия да добавим нещо. Артилерия. И военна полиция му да добавим. Елит. Естествено. Беше гадна мощта на дивизията. 3 минути е вече видеото, само се моля да не спре докато снимам. Че ако спре, ще го качим така. Не ми се снима вече. Писна ми. Немците какво правят? Аз съм в съюз с Хитлер отново, защото... Така и така съм фашист, но... Викам си какъв смисъл. Про алейт гове... Еса, румънци. Ще ви се не видим говнарите. Какво да правим? В Швеция също искам да бустим фашизъм. Аз този път даже снимам със слушалки с микрофона, пак. Може би, мисля, че трябва да работят. Може да не работят, не знам. Останахме с мен пауър. Не ми кай. Точно това не исках да се случва. Защо, брат? Ще трябва да се читни малко мен пауър на мен. Опа, не съм на английски. Мен пауър. 30 хиляди. Топа ми извади 21 000, що така. Не знам, са там. Още малко самолетчета. Не знам, просто чакаме войната, човек. Не знам откъде ще ни огрее войната, но... То така и така. Ако убива война на някой, ще се бием с Франция и Англия. И техните съюзници. Дец 1 милиард.
Нямаме право да обявиме война на Гърция, докато Румъния не си махне гарантираната ръчичка. Мразим тебе, мразим тебе. Я едно на греша. Стой се. Stopping provocations. Чайте да затворим прозорец през това време. Се чуват коли. О, Иран? What? What? Иран влезна в Аксис? Кво? Ирак също? Кво се случва, бе? О, шит, мама. Не ми казвай. О, о, петрола е наш. Петро, зависи, за сега е наш. В смисъл наш, ще им прави, че са в съюза. Какво да правим, какво да правим? Искаме още на дивизийка. А, стой. Може строиме нещо. Топа няма на свободно място. Еми инфраструктура. Въпреки, че топа за какво ще ни помогне тази инфраструктура. Не може да строиме нищо май. Не може да строиме бункери. Бункери 26 март. Клипа вече е 7 минути. Кво се случва, бе, брат? Та игра защо не става по исторически събития, бе? Аз съм я настроил по исторически събития, то май за сега го... Войната почна една година по-рано. Ирак и Иран влезнаха при нашия съюз. Тук отключихме още много оръжие. А, мога да правим нещо за самолетите. Чете. А, разграшите. Преди това. Преди всичко. Но в момента не мога никой да нападна човек. Никой не мога да нападна, защото ако нападна Гърция... Чакай, бе, мога май да нападна някой. Я да ви ми го слага. Да, 240-те на врат. Ти подиграеш ли се с мене, бе? Писна. Ще нападнем Югославия, защото тя не бива гарантирана от никой. Няма да чакам аз тук 15 дена. 15 епизода да сме по-точни. За скапаната война. Така. Тук какво чакаме? Вече имаме 21 завода. 21 завода. Един танк. Си извадим една дивизика. Не бе, не две. Добре, ретай две. След това, колкото повече армии имаш, толкова може би се увеличава шанса да биеш. Ама искам още малко manpower да се читна. Не знам, брат. Като България винаги ми липсва manpower, човек. Да си представим, ако играем като Унгария. Там от началото на играта започва с 0 manpower. Ама не мога да направиш абсолютно нищо. Ма имаме повече армия от румънците. Скиваш ли? Повече самолети също имам от тях. По-малко флота, а той има... откъде го имаш, бе? Що и при мен така не става? Югославия скива и тя толкова не е пауър. Даже Румъния е по-силна от Турция, май. Давай. Май, малко по-малко завода има. Дивизиите са почти еднакви. Има, Турция има по-малко manpower от Румъния.
Ти ще бъдеш късен. Така. Може би да скипнем епизода, докато чакаме за войната с Югославия. То така и така ще влизам във война с това, с Англия и Франция и техните доминия, но както се казват. Извадихме Manpower и аз не знам откъде. Пак изчезна. Добре, хора, ще спрем за малко епизоди, ще се върнем, когато стане по-интересно. И така, хора, ето стана нещо малко по-интересно, малко по-късно. Германия изпрати ултиматум на Полша през април месец. И Полша, както винаги, отказа. И съответно тя влезна през съюзниците. Доколкото по фронтовете не се е променил кой знае колко, тук италианците са изгубили, въпреки че от другата страна са спечелили. Ирак тук се мъчат от сумати страни. В Етиопия леко-леко избутват. И за сега, за мен лично играта още не е почнал. В смисъл, не съм влезнал все още във война. Те даже ме канят, си викат си, ей, тоя, влез тук да ми помагаш, бе. И аз, ноп. Като истинските българи през истинската България през. А, това мога да ресърчим по-бързо. Я не, всъщност, защо не пуснем? Heavy Fighter. Точно така. Като истинската България, която не обявява война на СССР, обявява война на Англия и на САЩ и на. Бе на съюзниците, не на. На Съветски съюз. Коминтерно съюзи. Ами сега ще го спрем отново клипа на пауза за вас, защото за мен лично сега няма за какво да си попълвам минутите. Излишно като не правя нищо сега в момента, чакам. Просто чакам. Така че ще видим до следващата част. Така че. И така, хора, ето след малко завръщане ще спра пак епизода, значи Варшава падна колко месеца по-рано. Юни, юли, август, септември. Близо 4-5 месеца по-рано падна Варшава от истинската. Сега, аз още се подготвям. Не правим нищо, така че пак ще спрем епизода. За малко тук. За вас няма да го спирам. И така, хора, ето клипа малко по-късен етап, какво се случи. Полша беше превзета и окупирана, скъсана на две. Бенелукс беше тотално разгромен и в момента немците тръгват към Париж. Аз все още си чакам, така че нищо не се случва. Тук ще загубят според мене. И тук Етиопия горе-долу май то път ще оцелее. Въпреки че тук има две италиански дивизии заседнали. Тук тотално се сгубили, но все пак ще се спасат италианците отгоре. Тук нищо, чай това го показах. В Япония, какво се случва при японците и китайците? О, Япония пушва. Охо. Те даже тук атакуват китайците. Еми добре, хора, ще спре епизода. Та да видим, когато стане по-интересно, пак ще го пуснем. И така, хора, ето върна се епизода за вас. Значи Югославия влезна през съюзниците, няма за какво да чакам още. Директно влизам във войната. И опа. Така. Да набием всички. Само че искаме една линия не на десан. Е така. Абе, път скапаното е така да остане семята. Тръгвайте. О, брат, ма те се насочват по супер тъпиян начин, погледни ги. Така няма да стане. Стойте тук. Така. А, Румъния ми дава флот. Конвой.
ми достигат ресурси, защото влезна война срещу тях. Като вина. Но в групата... В групата го има. Колко минути стана клипа? Е, колко минути стана клипа? Владко, 15 минути. Не ме викай сега! Щото снимам! Каза, че снимам. Значи... Independence State of Kuwait. Айде си да бе, искам Югославия за мен, ако не ще анексирам цялата. Човек, писна ми. Да чакам и накрая за какво? За нищо. Накрая да станем като Германия. Аз между другото също знам, че и така и да играем като Германия в момент. Но човек, те какво правят? Погледни колко тъпа държава, бе! Какво прави в момента? Нищо. Румъния, какво се случва в Румъния? Нищо. Трябва ми нефт. Стига, бе. Без това нямам заводи. Мога да взимам само от румънците. Скучно. Добре, не мога да напредна. Взех тук някакви мизерни територии, само това. За цялата игра има английска дивизия, както винаги. Колко съм дал аз? Чехословакия е мой враг. Чехословакия не съществува. Ама окей, мой враг е. Дал съм 4000, 5000 жертви. А Югославия колко е дала? Къде е тя? Май беше по-нагоре. Югославия... Ми дава 26 000, за мен е дала само 2000 източва. Сега какво чакаме, какво чакаме, да се чакаме. В момента... Гледайте, чайте да спрем за малко, гледайте. Театри в Крайова. Ама нали аз я взех, бе? Еба ти бъгавата игра. 39-та година. Театри в Крайова. Румъния прие. Ама нали я взех? Така, това може да вземем 2 години по-рано ли? Не. За 2 години. Колко пъти ми излезе за това? Напреднем, не знам защо. Какво се случва? Тук в момента е празно, никой не отива натам. Питаш ли ги защо? Сега ще вземем Белград. Хей, има дивизия тук. Аре бе, тук има една затисната дивизия, убити. Тук съм.
тук скираш и 13 танка не мога убият една дивизия. Ай сега да вземем Белград и спирам клипа. Или освен. Ай поне Скопия вземете, бе. Там ще им се невини на нещастниците. А ти Скопия не мога да взема дори. Ай бе, що не тръгва тази игра? Докато ти иде... Оф, че е трагично. Аре бе. Аре бе! Скопия бе! Ба, ти взеха го най-накрая. Не бе. Тука някакси... Румъния даде Бесарабия на Съветски съюз. Та, армията какво? Спиде. Та, една прословута дивизийка, примерно, може да дойде тук. Еми, хора, мисля да спирам клипа. Следващия клип окончателно ще довършим Югославия. Румъния сигурно според мен ще влезе при Аксис. Не знам. За сега не е влезнала. Дано да влезе. Еми, хора, това е. Сейваме играта и каквото стане, стана. Ебе! Значи... Така. Довиждане и до скоро, абонирайте се, пишете коментари.